Коста хора, аз съм с OHPP и сега сме... Снимам ли? Да, снимам. И сега ще минаваме да Pacific Standard. Значи Pacific Standard сетъп. По-точно сетъп Advance. Емо, при мен са качи, бе. Те са от другия отбор. Те на друго място ще ходят. Е, що не са с това? А ние къде трябва ходим? Аз не мога. Чакай, ще чекпойт му. Ом, да почвам ляда, сега. Няма да сме. То с кой иска, бе? И да, хора, почнахме, хай сте, вече сме в начало. Абе, нали няма да снимаш, бе? Стига така почва, бе. Бачкам се, бе, няма да снимам, аз не ги стрим. Къде е вана, бе, брат? Аз не съм сложил чекпоинт, чакай. What? То няма. Следваш ги, следваш ги, следваш ги. То зато и трябваше навигаторите да са... Един навигатор да има всяка кола. Не бе. Чай, че тук не мога да се оправя, аре, от тук ще минем, е така напряко. Брат, защо завихна сам като можеш отдолу просто да мина? Може. Ау. И ко трябва ги следвам? Не бе, тега навигатор. Абе, аз съм драйвер, те трябваш да се возят при нас, бе, бавен ли си? Ние сме драйвери, те са навигатори. Абе, чак сега, карай към... Аре, лад тук, бе. Остай ги, остай ги, следай ги просто. Брат, ти си драйвер, ти трябваш да караш. Е, аз нямам кола, какво да карам? Аре, бе, то сбавен ли, бе? Брат, стои не се играе, трябва винаги фул при мен да играем. Чакай, бе. Аре, карай, бе, карай, бе, карай, бе. Марто, бе, на тебе се залети нещо, като си навигатор. Не. А, ето го вана, бе. Той трябва да е вана. На мен нищо не ми излиза. Аре, вън. Ай, само на него му излиза. Не, бе, човек, бавен ли си, бе? Кое? Не трябваше! Трябва да ги следим! Абе, он нещо спря пред него. Не знам. Аз ги вече крадем. Какъв си бе, бе? Аз ги крадем. Он я вера да спря пред него. Виж, че по хиляда, по хиляда не да. Ай, пак. Не бе, рестарт, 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 не искам фри мод, бе. Искам рестарт. Ще рестартнем. Няма да рестартнем, цъкнах кантиньо, кантиньо. Мен ще го изкара, виж, рестартвате. Е, всъщност, ваше го пусне някъде другаде, брат. Я ще им файтна. Бесен съм! Емо! Абе, то не е спря пред него. Аз като как че Емо не може да кара, мен не ме слушаш, нали? И аз не съм карал. Да, ама започна. Ето е, четиримата сме. Ама искам този път, Марто се качи при мене, ти отиваш си при оня. Ага, ага, постан. Какво? Сега ме иска тя. Защото си навигатор. И сега, който навигатора ще кара, драйвера ще седи, теле. Е, че някакво... Ама аз нищо не виждам, човек. Е, карай на търт пърсен. Брат, то сбавен ли, то трябва да се качи при мене. Не виждам къде са вановете. А преди виждаш ли ги? Не. Виждам някакви пистолетия. Не, не, трябва да е в жълто или нещо такова. Няма такова. Значи само от тоя хрътката го надуш. Трябва да спазваме дистанция. Този има яко. Този къде отива, бе? Този сбавен ли е? Брат, той е най-грозен спойлер, аз зато и не го слагам. Що? Що е грозен? Той не го е такова. Какво прави то са, верен? Аре, бе, мой, какво правиш тука, бе? Какъв се очи... Не, ама аз не виждам. Прави то са, бе. Къде отива този? Не знам, брат. Сега ще кажа се дали виждам вам. А той малко е тук към един вам. Бежав ли? Не, не, не. Чек. Брат, този прави някакви малумни кръгове. Сега на него първо му показва мозг дивана. А втория... Брат, този малумен ли е, бе? Аааа!
Защо спирам само? Бесен съм. Да, пресечи ми пътя. Умри. Само това да ти идваше. За смей. Колко неща съм на устата в момента. То са отчисли, бе. Аре, бе! Брат, е вана, не е на същото място, къде бе? Не, това той се движи. Ето го, ето го, ето го, ето го! Виждам го. Емо, аз лез го покарам. На 100 метра трябва дистанция да спазваме, бе, брат. Ще взема хиляда, емо, давай. Чакай, аз ще го снимам. Ти трябва... Стой, после се отцепва да почнем, а. Штракна го. Всяко, кончено. Готов. Вот сам. Ето. Как се штраква, бе? С камерата от телефона, отиваш на телефона, отиваш на камерата. А, мой, чакай малко, бе. О, драйвер трябва карат навигатор, че да снимате това. Ти имаш такова, имаш тракър, бе. Майко, Марто. Марто, отвори си телефона, имаш един тракър. Едно такова... прочи си работите, имейл, текст и тези с работи. Трябва имаш още едно тракър, нещо такова беше. Аз нямам. Не ти, ние сме драйвери. Еми, зато я страшна кара. Чакай сега, забрах как се изкарва телефона. С стрелка нагоре. А, да. Имаш ли едно, някакъв си тракър, някакъв GPS, нещо такова? Трак... Трацки, нещо такова. Цъкни го. Мига ли ти една точка? Да, дай надясно сега. Ето го, ето го, пред нас е, пред нас е, пред нас е, вана. Ти трябва го штракнеш, въди камерата сега. Въди снапматика. Въди снапматик, камера. Штраквай! Аре, бе, то смога. Съм я минавал с вановете, то е лесно. Штраквай, аре, снимай! Штракна го! Не си го штракнал, номера му штракни! Ааа! Аре, бе! А, ето, ето. Аз штракнах, аз. Не си ти, ти не можеш. Навигатори трябва штракват, виж кой изписа. Аре, бе, мъж, то стои пред вана. Ай сега тракъра, въди тракъра пак. Давай, давай напред, а, само напред, вана, давай напред. Точно напред, отпред нас. Руски класо ли бъде? Сега на къде е? А не, не, давай напред. Да, само напред. Той е завил от някъде от малко. Е, тук надясно. Наляво. Пропусна. Май. Не съм. И давай, давай. Може да е на горната улица просто. На къде? Ясно. Брат! Ама той е много объркващо. Е объркващо. О, объркващо. Ето го, ето го. Снимай. Снимай. Чакай. А вера ще го оплаши. Успях. Давай, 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 снимай, снимай. Я ще снимам. А? Още един ван остава, давай. Не знам на къде, не го показвам. Тръгна на някъде. Чакай, тихо, тихо. Дай сега виж. Няма, още. То с дете зад нас, дете сега го снимахме го има. Не може да е нов. Е, той е точно тука. Дед го хванахме и този. Тука ли? Надясно, налава сега, налава. Наравно, наравно. Еме ето че някъде той отиде този, има тракър. То не са същи, те се сменят бе на гавановете. Смисъл. Надясно. И сега надясно. Тук наравно сега. Аз да открадна ли някой ван? Брат, първо трябва да правим едната точка, после другия. Другата координата. Смисъл те са два координата. Един е нали на дължина, другия е на ширина. Първо правим на... Надясно. Трябва да съвпада, брат, едното да е в центъра поне, или дължината, или ширината. И после правим. Няма да ходим ляво дясно. Трябва да се изравни точката в центъра. Първо и после ще намерим другата точка и ще се събере по средата. Казвай. Чакай. Давай, давай. Това надо. Наляво. Назад. Чакай малко. Ами, давай напред, е. От тука наляво. Ето го! Снимай.
пак не стана. Дай малко назад. Браво. Много е трудно. Добре, че това не е за очисти, просто не е трудно. На миг, на миг. Ебо, я сега го покарам малко. Окей. Няма качет. Трябва да крадем ванове. Аре бе. Ема е най-добър това. Снимахме ги, сега трябва да ги крадем. Що са, ако слезеш, му взема това. Той ще слезе. А, няма. Давай, взимай я. Е, не е му. Костана. Не мога. Елач при мен тогава. Последно повикване. Някой се качи от друга страна да ми затвори вратата. Не бе брат, качи се отзад. Затвори ги. С небо. Падне. Наляво и рязко надясно. Брат, звъни на Лестър. Калто Лестър. Ама ни нагони нас полиция. And lose the stars. Аре бе. И то може да ги... Нико блъскай. Късно. Вече и нас нагони. Аз поне знам къде да се крия, брат. Нека то се е тук в дупката, гледай. На якото скривалище. Наляво и рязко вдясно. Какво? И се затвори вратата. Гласи на някъде. Виж най-якото скривалище, брат. Ето го. Ти не го знае. Аз го знаех, тук имаш една мисия. И просто стоиш тук. И просто стоиш тук, брат, и тия полицаите няма да дойдат. Ето тук се губят най-лесно полицаи. Как да играете GTA Online обучение от мене, от Сълмача. Той не е GTA Online, само ми GTA... Оп, влезе полицията. Ето, да, изгубихме ги. Те не изгубиха. Ей, до къде стигне, ето, до никъде. О, как се бъгва обаче, виж в преспите как влиза. Не преспяме, който и тук, как се казва. Неравностите. Биле, обдър. What the fuck, то с къде отива, бе, брат? Бесен съм, тъс мисля, ще я правим повече от половин час, сигурен съм. То, сега пък като... Няма да пари за... Като... 13 минути вече я правим. Карай, бе, Сашко. Чакам го тоз. Ето вече на... Брат, 13 минути правим безмислени неща. А трябваше да приятел ги свърши. Токс беше време. Да. Сега най-не даде още 10 000 бонус. Той не дава тук бонуси. Бонуси дава винаги само на последната. На самия хайст. Не на сетъпите. Да, зависи според това какви условия си изпълнил, толкова и бонус ти дава като цяло. Е, колко може да е максимум? Максимум, някъде 200 000 може. По принцип, нали, потеншалката ти е... да кажем, нали, взимаш проценти, с проценти взимаш 100 000. Плюс бонусите може да ги направиш 300. Може да дрипиш. И сега ще се облъсна. Не виж какви са. Как къде? Съм се облъснал, бе. Никъде. Ти нещо май не довиждаш. Ох, ти ко беше, бе? Ако беше, това е. Лер. А, фар. Ако ти е? Лер, бе, флер. Фуерверки, бе. Сечи са. Сечи са. Найсе! Ма тъс как го дърпа? Хе-хе!
Господи, това там го фада. Видях се. Айде, паст. Да, хора, ако клипа ви е харесал, дайте един палец нагоре. Клипове на такива сетъпи ще има през 2 дена, ще качвам, или през 1 ден, зависи. Ще ги редувам, нали, Minecraft GTA Online. И да, не забравяйте да харесате Facebook страницата. Пред вас на екраните в момента има една кръгла мечка. Цъкайте върху мечката, цъкайте subscribe бутона. В дясно и в ляво има клипове, предишните клипове на GTA. С тях също може да ги гледате, ако не сте ги гледали още. И чао, чао!